Здравейте от мен, Мира, и добре дошли в моят канал. В днешното видео ще ви разкажа за моето пътуване с спален вагон в нощен влак от София до морето. За да си осигурим място в спалният вагон от София до Бургас и самостоятелно купе за мен и половинката, си купихме билети 30 дни преди датата на нашето отпътуване. Този алтернативен вариант за придвижване към българското Черноморие за нас се оказа изключително удачен избор и ние успяхме да си починем по време на пътуването през нощта. Бяхме с предубеждение за климатичната система във влака, но тези наши опасения се оказаха неверни, защото климатичната система в спалният вагон и купето работеха, дори можеше температурата да се регулира. Именно тази климатична система ни осигурява едно комфортно пътуване в летните горещини към морето. Спалният вагон във влака и кабините са чисти и имат всичко необходимо за едно нощно пътуване. Леглата са стандартни за влак, чаршафите са чисти, сменени и ароматизирани, има течаща вода, с която можем да си измием лицата, има място да си оставим багажа и така да стигнем на утрешния ден отпочинали в Бургас. Вярно, че спането в спалният вагон не е същото като леглото в къщи, но пък е все пак почивка, защото дори да се пробуждаме от време на време, ние лежиме и пътуваме. Сами виждате какви са условията в спалният вагон на влака София-Бургас, спалната кабина и санитарният възел. Благодаря ви за интереса към моя канал и ако информацията, която ви поднасям, е полезна за вас, ще се радвам да ме подкрепите с един лайк или абониране за канала.